И какво става, хора, да влезеш в новото видео? Ние с много ще тролим в iOS сервери. Ако ви харесват тези видеа, не забравяйте да се абонирате на канала и да харесате видеото. Ще така заповядайте в Dream Roleplay или на Discord в описанието на видеото. Документи за проверка! Ще бабка за бе, педал! Добре, жълта книжка за проверка. Чули бе, педерас? Жълта книжка! Бягай бе! Кой ще бяга бе? Не мога да бягам, в кола съм. Веднага дай жълта книжка бе! Веднага! Веднага! Искам да стана медик, И аз искам. Или си ли шефа на медиците? Шефа съм, да. Може ли стана медик, защото... Дай, още изпитам. Тей. Давам ти дадена ситуация. Човек, дето е паднал с тротетка, какво ще направите? Първо ще го гледам дали има някъде щупвания или нещо подобно и после ще му помогна. Първо ще го кача Може. линейката. Утре. Ще карам до Аз спим, болницата. Слизай от колата, педера. Сика веднага. Слизай ти, бе. Са хуя по средата улицата, жълта книжка. Слизай от колата. Пуснах се в митика и ми краща играта. Отби колата. Отби. Момент за порвека, бе, педерас. Огради като влизай. ДПН с стачка. Ти спровава. Майка ти е провала. Съпката и ти е баха на стерео. По-полека! Майка ти за проверка! Аре, слиза от колата! Веднага давай оръжията! Веднага! Скачай. Те спушаш, шмали. Документ за проверка! Аудиото е нелегално! Документи веднага! Веднага на колата и регистрационен номер! Механичи. Механичи! Братец, знаеш кой е механичи? Механичи. Хей, между другото мога пише в полис, виж в чата. Кур. Виж. Ти се спреш, ама гониш днеска, стига си блъскал хората, бе, педерас! Айка ти шипа! Няма да ма гониш, като изгубиш ситуацията, педерас! Кра, си първести, крара! Алкарина срага, алкарина чикара. Ой, ба! Педерас! Дай, турско! Само заряза ти! Кът си бол! Викам, ти ли ма гръмна бе да искаш? Педерас, майка ти ще ба, Шума пусна, педерас! Аре, педерас! Господин полицай, отвлякоха ма. Бъркай си в газа! Не, гони ма! Идвам, чакай! Айде, пратиха му на война. Петра вестито с путка майка. Добре, това е хубаво беше, ама. Сирак, я отвържи този приятел, бе! Господине! Бяга от къде, гей! Имаш проблем с възбуждането и ще видиш путката. Ще я найдеш? Че няма споя беше така, че няма да я боли, така че няма голям минус. Добре, Сечо. Да. Брат, ти знаеш, че си ми брат. Не съм ти, айде. Джоба ти е паднал. Не ми е. Какво да ти я муя? Не ми е паднал джоба. Еми, какво да работиш? Отваряш си устата, поемаш го и почваш да се движиш нагоре-надолу. Рашко! Да. Ама, Рашко! Да. Искаш да сме приятели? Да. Искаш ли? Да, бе. Нищо. Брат. Ще казвам, минута ли бе? Чак. Айде, момчета! Не викаме човек! Какво не викаш, бе, брат, ти направо си глътнал микрофона и го ядеш по-дъвче, нямаш какво да ядеш и била майката, брат. Ти имаш ли путка или хуй? И двете! Участвам в клипа! Явре го. Клонеца! Не са би, бе. Лав такъв, я падай долу, бе, ми ти, бе, долу и ти, бе, какво се правиш, бе, деба? Вратата, бе! Бята на карабина да го тура на майката, путката да е умрела, деба, отбивай, бе. Отбивай, бе. Право е моторта, ти прави пит маневра, бе! Да, бе, знам, ама, отби автомобила, моят, отби полицай, 5-та, 6-та, 7-та степен. Аз правя шофьорски изпит в момента.
Къде е инструктора? Няма инструктора, господине. Добре, ти как се научи да караш, бе, брат? Откъде знаеш къде е гъста, къде е спирачката, къде е съединителя? Ако е автоматик колата, ако има 2 педала, ако има 4 педала, ако има смукач, какво правиме, майка му да ева? Ще ти бъде инструктор, колега, качвай се. Аз съм инструктор Петров Маймунов. Ще откъртиш вилката, бе, момче, то волан не е за един път, майка му да ева, ще ми купуваш нов волан. Ще ми дадеш 50 лева си го смен. Чи кола нагледам, не си сложил, чакай да запиша тук сега. Сложене, господине. Скоростите са от 1 до 5 на тази кола, защото е 1,9, 105 коня и е спецскорост. Искаш леко се чакай, не форсирай, вълня, ще ми избушиш гарнитурата. Чваш на първа и натискаш додолу гъста и отпускаш рязко съединителя. Давай. Няма смисъл, спирай. Слизай от колата. Гръмна, момче, слизай ми от колата. На втора включи. Включи на втора, бе! Шахта, пак шахта. Абе, брат, какво правиш, бе? Ти нормален ли си? Та еба в астматика да та еба. Я се успокой, Дерт. Ти едва е шизофреник, мълчи, Дерт. Ама не ти кажеш, ще притниш още една нападка през устата, ще удариш кормилото, ще натиснеш клаксона и хората ще си мислиш, че има 5 ТП, а всъщност няма, всъщност ми ядеш шуя. Тук си надясно. Преварваш ги, преварвай, влез си платното от тела. Пак стига. Низи октишка, е букук. Слизай от колата. Абе, нямаш? А майка ти путкат, ела, бе. Тук съм спокойно. Ти за Роналдо ли си? Да, аз съм Роналдо. Слави Трифонова. Я спя на песен, бе. Те обичам, ще те открадна. Циганче, Купала. кая да се хвана и аз на работа, чиста ми дават пари. Ти си модерен циганин, бе, да те ева. Аз съм от Пичковци. Играят тази игра, че съм отскоро в тия сфери, бе. Тука си не ми ги изтегли, вика, баща ми вре играй тук. Абе, пак, боли ма хвана така. Ивай, ела, тук че то ма хванал, бе. Ела, че то ма хванал, ще го прибя, бе, ще го ударя, то монитор ще го пръсна, бе. Прата в Пирогов тежка телесна погреба. Погреба! Не прикават. Абе, аз трябва да слова слушалките ли, бе? Та, колега. Скромно като газ. Състърцам се. Забрави си името Хакан Барбер, така казва. Слизай от колата! Така ще слушаш! Слизай от колата! И опа, знам. Ай, сега коя. Ще караш на страшно. Няма книжка. Мога си издам жълта книжка, защото па боли главата. Слизай от колата! Слизай от колата! Мада ти. Неговата. Деба, майка му, деба, не може да допия ракията да гледам Discovery Channel. То педерас. Тук има някакво момиче, Анелия. Анелио! Анелио, както затварят тай? Тура на майка ти, Ивайло. Да го правя. Ще го... ти обичаш мъжа да ебеш, добре, бе. Атли, пробай пак. Пробва пак, добре. Послушам, ма. Бях задържан от майка ти. Ти права да говорите. Алекс Петров. Атли, Сташка ти е, му. Какво? Натам. Не натам, бе. Ко става? Те моля пром колата. Сега свири, бе. Дай! Нема бъдка и това да се забъде. Ало, беге! Ти реката, бе! Пичове, това беше от компилацията, надявам се да ви е харесало, пръснете лайк бутон и се абонирайте за канала.